Да си направя нещо за храна, ми е. Нямам нищо. Просто някой звъни. Кой звъни? Стой да видя. А, Виктор, какво правиш тук? Аре, ходи ме на... Е, ти отвори. Аре, ходим да купаем недарайт, че нямам нищо недарайт. Гле, брат, ай? Много съм беден. Имаш, да, имаш ли неща? Давай ми. Така, приятели, Ванко се съгласи да ходим на Netherite. На купаене, да, ще състезаваме. Кой ще изкара повече Netherite? Сам ще... Аз ще... Добре, найс. Къде отиде? Натука сме, Ванко. Така, не това ни е Nether спауна. Много е мал, мен. Помежуто, да, това не го бе. Ти обясня после защо е тук и кой го е правил. Не, то съм един човек. Също го е правил, сигурно. Ти може да го направи. Кой може да е направил така ти? Вижте, тук моите небостегачи. Не, това го махни. Кой да махне? Това ме страха тези магма кюбове, човек. Ело, на тук. Днеска, знаеш колко пъти ме бутнаха. Ета гад, магма кюб. Умри. Магма кюб. Тъпа магма кюб. Кажи му, неговата кожа. Най-тъпия магнато. Това е най-тъпия. А, обувките ми нямат Soul Speed. Най-лошото ма кажи. Това е моето. Аз съм с Soul Speed 3, знаеш ли? Искаш да с... Аз нали умрях. Намерих в един бастион. Да, аз принципно трябва да имам в Soul Speed 2, но много. Аз ти го дал заради тония трейдове с ония пиклени. Не. Нищо, сега не. Ще го поживя. Беше гъпи на един софтик, ама... Ти имаш, нали? Да бе, нали, от трейдовете с пиглини, Soul Speed 3. Ама сложил ли си го? Не, сложил съм си го на стената в къщата за украса. Да бе. Не бе. Кое? А трябва да го купа, бе. Soul Speed. Моите обувки са много... Подяволите, сериозно ли помисли, че съм си го сложил на стената? Не, че не съм толкова тъп, ама просто не те виждам да тичаш напред и затова ще го помисли. Ето виж. Абе, ние нямаме нищо злато, нали? Виж. Вой колко е лаг на този сервер, аз не мога да стреля. А, верно виж. Как да не можеш да стреляш? Как те оцелих тебе? Това ми е много интересно. Аз вземи половин сърце. Така, приятели, сега ще направим... Как съм повис на тебе, това е Power 5. Ми оцелиме. Ако искаш. Така, приятели, ще почна от тука. А, този път ми взе едно сърце. Не, да. Аз отивам ел там да почна, че не мисля. Аз тук ще започна. Ето какво ще направим. Който има повече Ancient Debris, печели накрая. Ancient Debris или ингати? Не бе, Ancient Debris, ингатите са ясни, имаме злато и двамата. Е така ще отида на Y15-ката. В фада там има най-много. Там има най-много. Няма да откажа малко да. Кръсти. А, отиваме на 15-ката преди да почнем, така ли? Не, почнали сме си. А, почнахме. Казвай ги тия галти, брат. Но ти ако искаш си купай на 40 тройката. Там има също много. Да, знам. Но просто се сцепвам в цеха. И така, приятели, нека да започнем. Така, ако си мислите, че тази кирка е чит, не. Не, това е... Тя е, ето така, апа. Efficiency 5, Fortune 3, Unbreaking 3, Mending. Имаме Villagers Mending. Това е за видео Виктор на Ванко с Diamond King. По-хубава от неговата недара и... Гарантил по няколко... А, лава часа, лава часа. Лава часа? Да, лава часа. Какво е лава часа? Ми, брат, много е трудно да ти го обясня, че съм създе много години за този тегли. Ай, каква тази бърза лава бе, брат? Баси майката, тази лава е бърза като мене до туалетна, бат. Излиза, брат.
Да, вратата и няма как да фанеш, брат. Няма да е твой видео, ако не кажеш някаква тъпотия, аз съм сигурен. Няма как, аз ако не кажа тъпотия, няма да съм казал просто. Добре, забравих си тълчовете, брат, сега няма как да си отбележа, къде ми е началото. Аз пак ще се изгубя много тежко. Нищо. Така, нъгети, тъпоти, нъгети, тъпоти, нъгети. А, лава. Тъпотин. Абе, тази лава време много бърза, бе, стига. Да, бе, нали? Това да ви изтърбах. Като мен, като отивам до туалетна. Трябвате ли, това е най-лага да съм? Тук поне не съм купал, аз и намерих друга дук. А Тернос е проблема. И ако знаех как ще... Това не е фрей реклама, да знаете, бута просто. Ама е безплатен. Да. Просто... А, и ако някой пита да не имаме купен Майнкрафт, не, никой няма да даде тази игра. Епа, ти бързата лава. А, ей, ще добри. Така, Ванко поведе в резултата. Ти още не още? Не, имам 16. Супер. Но ти поведе в резултата. Давай. Без... Не, не разбирам. Редирам те напълно. Аз помежуто, аз просто трябва да останам да си изкопам това, защото... Имам само един въпрос. Какъв? Как се образува диабета? Не знам градиле. Хаща, градилеско влиза резко. Хората ще чуят защо го кажеш, ама как ли е? Някой ден трябва да ми обясниме. Да, някой ден ще кача видео за радилеско влиза резко. Какви хора съществуват на тази свят. Айде му оставиш инстаграма, като качвам видео. Само този човек има 3 еднакви свичера, но различни, за 7 ден, за 9 да. Дена от седмицата. Ако не знаете, той кара Mercedes A8 M пакет. Той е... Ей, съм дебри! И не ни кажете, че сме идиоти в видеото, той го потвърждава, има Intel i10. Пак не ни кажете, че сме идиоти, окей? Той ги измисля. Просто той е създаден, за да ги измисля тия неща. Имам 2 Ancient Debris. Да. Аз имам 5. Какво? Не виж какво си имам едно. Ванко, за съжаление, не ме съжалявай, но от всяка втора дупка излиза лава. Брат, напълно така разбирам. Аз ония ден помежуто намерих по 10 Ancient Debris-та и сега играта ми го връща. Защото пак е така купахме и аз намерих много повече от него. И днеска, аз намерих 6. Днеска първия път, като дойдохме да купаеме, той намери много, аз намерих едно. Абе, и двамата сме много беднички, човечета. Да, спрямо хората в сервера, които още са със Iron Bronни. Само да кажа, че аз в този сервер играл 4 дена и половина. Имам замък и Terraformer, целия спаун. Да, брат. И замъка ми е грозен, но не е завършен, така че няма проблеми. Той може и да е грозен и като е завършен. Иване. Да, но... друга тема. Че го запава. Три левус. Оп. Помежуто на тебе, но и нещата са ти изцяло мендинг. Не всички, защо? Ладно, защо не си ги направиш? А, еш им добри. О, даже 2. Ванко повежда в резултата. Добре. Към. Мене всички работи са ми мендинг. Много добре се оправят нещата. Много хубаво.
Мендинг е нещо част от живота. Ако питате откъде имаме толкова мендинг, книги изликувате, вилиджер, спамите му, там нещата за книгите да се променят. Корач! Има, има хиляди туториали в YouTube, как да си направите мендинг книги. Олешант едно. Равенство ли чувам? Не, аз го виждам. Аз по междуто се отбивам за злато. За експитки, за... За квартис. Факт, да, и за тези годни наличите. Да си оправя нещата. По-скоро ще оправя работите, отколкото ще намеря нищо да е време. Аз по между другото от време на време е така помисляме това. Пак се завършвам да го ви. Нямам дали ти се случва. Soul Sound, т.е. Не, пак се пак. Ми не знам аз каквото помисля, че нещо аз разсъждавам за него. Да, разбирам, че е това видео, само какво кажа типа. В едно изречение, както по мини. Аз разбирам, че е нещо, ако го съждавам само. О-о-о-хо! Айде, Ванко, лека на щете. Колко на мен? Едно. Да, е, но си намерам. Е. Викаш повече от мене. Да. What? Откъде ще спомня с кера? Бе, човек пал, петъл много опи нещо. Колко съм добър на тази игра, братко? За 5 дена какво направих? Танах най-стория, най-здрава в този сервер. Най-богат. Добре. Тук може да поспорим. Е, втория съм на 15-ти. Кой е по-богат от мен, освен те? Ами... Има един човек... Дето играеше, мистер Олимпия. Той е по-богат от двама изети сега, сигурно. Все така. Има ли недоръгайт неща? Не знам вече, от много давно не е влизал, но много, много го налайфеше този сервер. Той ме изкери на Ender Dragon, дед. Оправихме. Тук е бит Ender Dragon, не е? Да, по дяволите той би Ender Dragon с половин желязна броня. Защо? Защото искаше да го спидрънва. И успя? Да, спидрън ако... Той. Аз понеже аз рекордвах, аз правих тъпоти през цялото време. И хората могат ли да ги видят тия видеа, бе, Викторе? Ами, изтрити се от много отдавна. Това беше сигурно на 1.15 версия. Там някъде. Така, Ванко, понеже става сравнително дълго видеото, ще го направим, че остават още точно остават една минута. Добре, пуснеш на телефона. Сега ще пуснем таймер. И колко ще да бъде имаш в тебе? Ами, 4. Май ще биеш. Абе, нещо нещо не е върви на двамата. Сутринта ти имаме ги доста повече от мен. Доста повече и от 4 цяло. Така, минутата тече. Остава една минута. След това излизаме на повърхността и ваня.
40 секунди. Не. Няма нужда от това. Няма нужда от това. Ау! Аз нямам идея как си тек за пътя за обратно. В интересна истината и аз. Ага, ищам добри. Ей, не бе, брат. Та шматка ме изравни и докато остават. Точно. А, си намерих пътя за нагоре. Остават 7 секунди. 6. Да. 5. 4. 3. Лавата ме фана и свърши времето. Това е мега. Свърши времето. Ими. Иван е. Равенство. 4 на 4. Кот беше беше. Да, аз съм 4 от мене. Помежуто, ако видя някой по пътя, ще го взема, ама няма да се изчита. Да знаете. Защото няма как да го оставя аз тук. То не да бе, не е приятно. За глупкото не ще бъде. Ау, добре. Аз намерих как да се кача. И приятели, ще се включим, когато Ванко се качи също. Та, някак спи това. Така, приятели. Байда, бой, трябва някак спи това. Той дойде. Какви ме гона, да? Защо ме гониш ти, бе? Оу, намерихме какво ще правим, Ванко. Не. Ай, защо мене ме гонат, бе? Ооо, я, ела тъгъри. Леле, майко, леле. А така. Я, ела тъгъри, да си тествам аз майпета. Още не желаеш, че има ли, приятели? Един хит. One tap. Два, три хита. One tap. Ела, ела. One tap. Два калика. Алеле майко, гад, гадна. One tap. На сайко. И идват прасетата. Easy peasy lemon squeezy. Те бяха убити. Гледи ги тя, видя ли ги тя тапаци, брат? Абе, то това прасе бие другото прасе. Ай, някакъв скелет се появи от някъде. Опа, лека бодки. В тоя бастиан съм бил, by the way. Аре да ги бием в бастиана, Ванко. О, мързи ме, ай си ходи. Всъщност, така и така някакво се прави в видеото. Иде. Абе, тук е бастиана, бе, шматка. Знам. Знам. Знае. Знаеш, знаеш. Броните са ми на фул, броните ми на фул, нямам. Мен не точно. Те са ми на две бради 3. Аз имам Морчи Пауър 5. Да, и аз. Аз ще е в другата част на бастина. Като че е по-забавно, като те прескрещат по... Опа. Къде са? Къде е пидала? Направо ще откача. Ще го смачка. Леле, като го намеря, какво ще се случи? Това ще му се случи, което ще му се сбъдне. Честно. Да, да, да. Разбираме, че ти сме между един. О, чум, неки оранго-под... Оранго-под? Оранго-подобни звуци, братле. Оранго-танско-подобни звуци. Мога да го говоря. Да. Всеки има вярвания и мечти, но ако вярваш в тях и мечтаеш, значи имаш мечти. Опа. Забелязах какво правиш, виж аз къде съм. Абе аз това беше за да по-бързо слезна. Добре. Аз нямам за такива за тапаци. Брат, то няма никой тук.
Ние да не сме ги избили миналия път, бе. Еми, очевидно. Добре, добре, приятели. Това беше май всичко за днес. Нашето тъпо видео, което може би няма да бъде качено, защото Виктор е глупак, който помози да види това. Да. Благодаря, че гледахте, ако сте го гледали. Благодаря, че го гледахте. Гледащите, които слушат това. На гледащите, които слушат. Благодаря, че са гледали. Благодаря, че гледахте, слушахте. Да, чао. Да, благодаря. Айде, чао.